вижте, в чипса има химия. Давай, пускай. Погледнете, хора. Най-нормален чипс. Разчупвам го. Пускам го. И погледнете! Какво трябва да е ето, това? виждате ли? Снимай тук. Отрайду! Виждате ли? Хора, това не е човешко. Дай още едно. Да спой. Това е човешковата химия. Дръж, снимай. Ето, вижте. Погледнете. То умира просто. Глед! Майко. Даже това е шарено. Това е много добре накарано. Погледнете. Разчупи го, бе. Чупи ги. Ма ти ги чупи, за да тръгнат повече. Ето. Вижте. Вики, мръдни, пречиш. Мръдни. Майко. Погледнете. Ето сега това ще го разчупа даже. Погледнете сега какво става. Погледнете. Кога е създадено това? Не, Вики! Брат! Снимай тук какво става, Так, кой трябва да го яде, бе? Аз. Вие луди ли сте? Дай едно. Това беше наш чао.